Здравейте хора, днес ще играем Майнкрафт с Блабала 123 и сега ще влезем в сервера FrozyCraft, както го видите. Ти защо не си вътре? Така, здравейте, аз съм Блабала 123, нали, остра на сервичето. Ало? Снимаш ли? Да, Аз мисля да ходим да оцелявам. Да, летим до място. Примерно там. Аре. че малко че ми лади. Да, как да ти лади. Къде отиваш? Абе, аз търша място и ти търси, което намери по-хубаво. Не ме следвай, бе! Да ходим двамата. Те тук прямо в тази горичка. Аз слизам. Ага, в тази горичка, виж тук в тази горичка. Още е в тази горичка. Не виж какво има. Колко ти има още, ако ти пука. Да ходим там да оцеляваме. Телепортни си. Телепортни си. Хубаво е. Има аз плавам гъмно. Не. Не съм напълно сърца, при нас наям. Ако не си напълни сърца, се наяш. Така, втора. Аз съм напълно. Тоест напълни бучета. Напълни съм. Камън. Ами сега не се вземеш един стак храна. Не, нищо не. И така, хора, започваме. Сега ще съберем дърво. Ламба ли ти? Малко. Точно. Мисля да съберем 15 дърва. Ти колко дърва имаш? 10 не обработвам. Аз имам 11 на дърва. Само 15 ще има. Не знаю. Лади. Събрах 13. Аз имам 15. Ама спурс, ама... Кажи, ама спурсово отпада. Черно. А? Черно. Не знам. Ето. Коза. Марина. Да, аз ще обработя дървото. Ще получи 60 дърво. Примерно 50. Аз ще обера е това. Няма смисъл. Добре, аз мисля да живем. Слагам крафтинг. Така. И хора, започва се. Така. Първо. Пак. О, платката ми пусна в глава. Аз ще се сложи. Виж ме. Така, ще да попълна камера. Защо
не говориш. Кой говори? То може изобщо да не се чувам. Защото по някой път настройките ми се променят. И трябва да си го направя. Сега. Така. Правя си един меч. Аз ще бъда 25 дърво. Правя си една. Няма смисъл да дървам меч. Само кирка. И после бъдеш камък. Има да събрава 25. Аз си го направя. Даже за начало, аз мисля да живем в тази дъбутка. Да, аз направя. Я ще направя още направя. Изкопай само тази стена и си тя толкова. Очай, че ми лаги. Аз имам 35. Почка мък ми не лаги. Ами, защото може би не снимаш. Трябва на хостим се. И каквото. Той на мен няма ми лаги като хостим се. Ако хостваш си имаш ти лаги. Е, да, ама ако хоствам няма ми лаги. Е, поне малко. На момент ще ме засега. Да си направя на брадва. Еми, аз имам всички каменни материали. Какво направи, бе? Какво е? За какво чупиш това блокче тук само до вода? Е, все едно като света свърши. Еми, ако се ударя, ще свърши. Да, ако се удари, ще свърши света, нали? Аз мисля. Добре, аз още съм напълно причитам за защо. И аз. И всеки може да се направи на гъма едно и да се вземе един стак от него. Не може. Миля в миналото видео как може. Да, но него не го качихме. Той това може да не го качи. Ами не за какво снимаме. Ами ако се чуваме. Костанова! Отидаха до теб тъкно да изляза. Стара ми малко екран черен. Няма прочи тук. Уоу! Това не стенце. Ще трябва. Ще ми трябва дърт. Аз ще почна да събирам дърт. Не. Единствено дърчето. Не съм супер възпитан, втори път те питам. Где приколя, за който бях възпитан. Виж там. Аз направих 2 честа. Аз виж какво правя. Да, вода ще направя дърт. И само ще направя дърт от финити. Ще остане 4 блокчета. Да знаеш, че има вътре в Infinity. Ако знаеш кой. Знаеш кой? Какво направя? Защо като удара блокче веднага го чупя за вода? Брикс.